Вълшебна празнична трапеза с напитките на Парти Клуб. Парти Клуб. Весела Коледа и щастлива Нова година! Пред вас вече Станимир Стоилов. Отново неговия коментар за матча, след това и вашите въпроси. Господин Стоилов, заповядайте. Значи, през първото проблем е, така в атакуваш план имахме проблеми. Нашите нападатели не можаха да намерят път към вратата, за да създадем ситуации. През второто нещата се коригираха, въпреки така добре защитаващия отбор на Берое. Създадахме 300% ситуации, трябваше да реализираме. Обикновено, когато е дерби матчи, създадеш такива чисти ситуации и не ги реализираш, нормално е и да ни спечелиш. Общо взето, играхме много по-добре в защита, отколкото в атака. Благодаря ви, колеги, въпроси. Пловдив дерби. Ще попречи ли на амбициите на Ботев така тези загубени точки и отново Берое застава на пътя на Ботев? Явно Берое се оказа доста труден противник за нас. Нормално, когато губиш точки, да съжаляваш и така да се оказват, че пречат, но крайна сметка всичко в това равностойно първенство и в тези битки, които се очакват, всичко е възможно, така че не смятам, че нещо фатално се случва. Други въпроси? Претенция към съдилството на повторение се е видяло в ситуация, че може да се отсъди друспа. Ими сега вече, като е свършил матч, и аз сега го видях, че има игра с ръка след удара, който вратаря тях не е спаси. Защитник е спрял топката с ръка, но това са решения, които казвам съм тези съдии, които там в наказателно поле особено трябва да се намесят по-строго. Няма начин да не е видял, сега като гледам ситуацията. Вече нормална дина. Радио Пловдив. Не сте особят на показаното на терена, справедливо ли е на вратаря? Поред мен нашия отбор заслужаваше победата. Все пак имахме, казах, 300% положение и си спомням, вярно да имаше ситуация за гол. И да се има. Веднага след мача не си спомням. Така че нормално беше, ние бяхме и по-активни отбори. Така повече притискахме, че повече искахме, но не се случи. За жалост нападателите този път не можаха да отбележат. Не можахме да отбележим голни нападателите. Другия въпрос, колеги. Желанието за победа ли така някакси наляло в краката на футболистите на Ботев? Ми, според мен, да, особено през първото поръв имаше доста голяма нервност и напрежение в играчите. Много искаха да спечелят матча, но мисля, че някой път трябва да се действа повече с така хладен ум, отколкото с горещо сърце. Така че ние искахме повече сърце да спечелим, отколкото да бъдем по-трезви на терена. Друго?